Днеска сме 15 септември 2024 година. Страхотен ден. Топло времето, се покъси гащи, слънчево, почти няма никакъв вятър, от време на малко облаци. И денят беше страхотен. Много добре кълва рибата. Основно се ловиха таранки. И това е резултата. Че изолях малко. 6 кг и 800. Мърдат, скачат. Мърдат. И такива рибки се ловиха. Много готино. Страхотен риболов. Разлика от някои други дети, имаш няколко човека наоколо ме. Нищо не можа да направят, не че се хваляде. Иначе нивото е минус 18. Температурата е 22 градуса и 6. Стила. С всеки ден по-малко. Вчера беше 23 и малко. Днеска падна долу горе, дето няма градуса, но почти деца вика. И стила. И проблемът е, че отгоре идва много вода. Днеска гледах, вчера дигаше на много места, на няколко места с по метър имаше. На доста голям участък дига. Днеска продължава, даже имаше на няколко места с по 2 метра дига. Много вода идва. И явно рибата още няколко дена, като дигне рязко вода, и пак ще се развали работата с рибата. Так му почне да кълве, да се лови, идва вода и работата се разваля. Но пък денят беше страхотен. Хубава работа. Чак не ми се тръгва. Една чанта с риба пълна.